Това е Посветил нас. Добър вечер. Започваме с случая, за който всички говорят днес. Заплаха за сигурността на пътнически самолет доведе до принудително кацане на летище София. Индийски гражданин буйствал на борда, опитал се да нахлуе в пилотската кабина. А в последните часове се появи и видео от ситуацията, заснето от пасажер на полет. В описанието под видеото, авторът на клипа твърди, че задържаният индиец е ударил един от стюардите и е заплашил, че ще убие екипажа и пътниците. Инцидентът е от вчера, но беше оповестен днес от българските власти. Агресивният пътник е арестуван и вече обвинен от Софийската градска прокуратура. Самолетът на авиокомпания Air France е изпълнявал полет от Париж за Делхи. Индийският гражданин е създавал проблеми още от самото начало на пътуването. Ситуацията обаче излязла извън контрол, когато мъжът направил опит да нахлуе в пилотската кабина. Ударил е стюард, започнал е да блъска по пилотската кабина. Това е принудило командира на самолета да го приземи на нашето летище. Самото поведение на индийския гражданин е създало реална опасност самолета да падне при отварянето на вратата. Българските власти получават сигнал за аварийно кацане около 16:10 вчера. Екипажът е успял да удържи буйстващия пътник, а стюардът се е разминал с лека телесна повреда. Самолетът е кацнал около 17 часа на наша територия. Пътникът е отведен в помещението за задържане на лица в гранично полицейско управление София. До настоящият момент са разпитани свидетели. Лицето е привлечено в качеството на обвиняем, като му е осигурен преводач, служебен защитник и представители на индийското посолство. Повдигнато му обвинение, задържан е за 72 часа. Индиецът е обвинен за застрашаване на въздухоплавателно средство в полет. За подобно престъпление се предвижда наказание от 5 до 10 години затвор. Разследването ще бъде проведено в България. Предстои да бъдат разпитани останалите пътници от полета. От гранична полиция не уточниха колко души е имало на борда. По първоначални данни не става въпрос за пиянски инцидент. Още изясняваме и мотивите му, и поведението му в конкретика. Не мога нито да потвърдя за терористичен акт, нито да отрича. Съдебни експертизи трябва да установят какво е психичното състояние на задържания мъж. При ареста му на летище София индиецът не е оказал съпротива. Не се държи много адекватно в място за задържане, но разговорите, които сме провеждали с него, водят до извод, че разбира за какво става въпрос. Много трудно говори. В общи линии няма разумно обяснение на това какво е направил. В понеделник съдът трябва да реши дали буйстващият пътник ще остане в ареста. Ръст на заразените с COVID-19 през последните 24 часа. За пръв път тази година имаме над 3000 случая за денонощие. Положителните проби са почти 18%. Има промяна и в начина, по който се разпространява вируса. 20% от новите случаи са на деца и на младежи до 19 години и с изявени симптоми. Вече сме в третата вълна. 4 дни след като минахме границата от 2000 случая, достигнахме 3. При втората вълна ни беше нужно двойно повече време, цели 8 дни, за да я надскочим. Така само 2 дни след въвеждането на локалния подход при овладяване на епидемията, може ли да се наложи отново да се премине към общи мерки за цялата страна? Нямайте съмнение, че ако ние видим, че това е единствения възможен вариант, няма да го предложим. Ще го предложим и то е вероятно да стане, защото виждам накъде върват нещата. Британският вариант, който се предава по-лесно, е причината за бързото нарастване на случаите, според здравния инспектор. Заради мутациите във вируса, вече се наблюдава отчетлива промяна във възрастта на заразените. Децата все по-често са не само носители, но и проявяват симптоми. 20% от новите случаи са под 19 години. Вече го виждаме и в детски градини, в детски ясли и в училища. Не го кара тежко, слава Богу, все още децата, но имат вече клинична картина. Има промяна и в началните симптоми, които предизвиква вируса.
октомври, ноември, декември, ако някой ми кажеше, че има хрема, веднага му казвам, това не е COVID. Сега вече не е така. Напротив, почва като една типична хрема, запушено нос, гърло, кашлица, дразнене, което е доста различно от първоначалната картина. Все още не е готов анализът колко от вариантите на вируса се срещат у нас. В областите с най-висока заболеваемост постепенно спира плановият прием в болница. Днес това се случи в Шумен, а в понеделник ще стане факт в столицата. Знам колко боде в очите факта, че ограничаваме дейност в болници, пък работят заведенията. Нека да ви кажа, че вълната в Кюстендил започна при затворни заведения. В Кюстендил ситуацията продължава да е тревожна. Заради твърде големия брой заразени ученици, училището в село Ръждавица ще премине на дистанционно обучение. Местният областен щаб за сега не предвижда затягане на мерките, а от 8 март отпада задължителното носене на маски на открито в областта. Взето е решение директорите на болниците сами да решават дали да се спират плановите операции. COVID-отделенията постепенно се запълват. Динамиката е много голяма. Приемат се между 10 до 12 души среднодневно. Във Враца заразените наближават 500 на 100 000. В Монтана днес имаше отворен зелен коридор. Три имунизационни пункта в три болници разполагаха общо с 80 ваксини. Нови изисквания за пътниците, които тръгват от Англия за чужбина, включително български граждани, от понеделник всички пътуващи са длъжни да попълват нов формуляр, в който се посочва, че целта на пътуването е според разрешеното в момента. Декларацията и още информация за новите изисквания може да намерите на сайта ни bntnews.bg. От тази вечер са в сила нови ограничителни мерки за влизане на територията на Румъния от България. Страната ни заедно с още 51 държави попада в така наречената жълта зона, където заболеваемостта е достигнала границата от 250 души на 100 000 души. Задължително представяне на отрицателен PCR тест, направен до 72 часа преди пътуването и 10-дневна карантина за всички, които влизат в Румъния, налагат властите в северната ни съседка от тази вечер. Ако няма направен PCR тест, карантината е за срок от 14 дни. Тя няма да важи само за тези, които планират престой в страната до 3 дни и представят отрицателен PCR тест. Без тест в Румъния могат да влязат вакцинираните с втора доза, преболедувалите през последните 90 дни, както и децата до 3 години. От Външно министерство съобщават, че транзитно преминаващите не са посочени сред изключенията. Затова днес през Дунав мост бързащите да използват прозореца до 21 часа не бяха малко. Да мина границата, че отиваме на работа в Холандия. Хората ще напълнят. Много румънци също бързаха да се приберат. Ние имахме късмет, защото днес беше последният ден от почивката ни. Имаме обаче приятели, които трябваше да стоят още 2-3 дни, но се наложи да си тръгнат по-рано, за да избегнат карантината, като се приберат. Идваме от Банско, именно заради тези нови изисквания се връщаме с един ден по-рано. Продължават да действат и ограниченията, които налагат PCR тест за влизане в България. По света здравната система в Словакия изнемогва. Болни от коронавирус се транспортират за лечение в Полша и Германия. А в Австрия и Швеция днес имаше неразрешени демонстрации срещу ограниченията. Трансферът зад граница на болни от COVID-19 по молба на Братислава трябва да намали натиска над здравната система на Словакия. Страната съобщава за най-висока смъртност от коронавируса в света. Полша и Германия са предложили по 10 легла за словашки пациенти. Междувременно хиляди пренебрегнаха полицейска забрана и демонстрираха във Виена срещу ограниченията заради пандемията по призив на крайната десница. Участниците бяха без маски и не спазваха социална дистанция. Чуха се искания за оставка на канцлера Курц. Полицията съобщи за няколко ареста и изолирани инциденти между демонстранти и контрадемонстранти, събрали се по призив на левицата. Шведската полиция разпръсна аналогична демонстрация в центъра на Стокхолм, където стотици пренебрегнаха действащата забрана за събиране на повече от 8 души. Съобщава се за 6 ранени полицаи, включително един прият в болница. Миналия месец правителството обяви, че ще намали работното време на ресторанти, барове и кафенета, както и допустимия брой клиенти в магазините. В опит да спре трета вълна на пандемията, от края на миналата година шведският кабинет постепенно затяга ограниченията, докато отначало разчиташе предимно на доброволни мерки, отбелязва Reuters. Десетки протестираха пред обществената телевизия на Кипър срещу песента «El Diablo», избрана да представи страната на таз годишното издание на конкурса Евровизия през май в Ротердам. Недоволните смятат, че заглавието на песента и нейното съдържание
изразяват поклонничество пред дявола. Те настояват за избор на друга песен и подчертават, че кипърската радиотелевизионна корпорация трябва да се съобрази с обществените настроения. Демонстрантите подариха на директора на новини и актуални предавания към медията икона на Свети Лазар, която да го пази. Американският сенат гласува трети пакет помощи за справяне с последиците от пандемията от коронавирус. Той е на стойност почти 2 трилиона. Планът има силната подкрепа на президента Джо Байден като облекчение за редовите граждани, но неговата демократическа партия направи някои компромиси. Помощите за безработни се намаляват от 400 на 300 долара на седмица, но ще бъдат удължени до 6 септември. Повечето американци ще получат и чек с стимули в размер на 1400 долара. Пакетът от мерки предвижда 350 милиарда за щатските и местните власти и 130 милиарда за училищата. 49 милиарда ще отидат за тестове и изследователска дейност по COVID-19, а 14 милиарда за дистрибуция на ваксини. Марсоходът Perseverance направи първите си стъпки. Апаратът измина около 6,5 метра. Около 4 метра напред и 2,5 назад. Като успял да заснеме следите, които самия той е оставил. Апаратът се намира на червената планета вече втора седмица и е изпратил около 7000 снимки. Вход е процедура по проверка и подготовка за работата на всички прибори и механизми на марсохода. Следващото голямо изпитание ще бъде излитането на хеликоптера, който се намира в апарата. Основната задача на марсохода е да търси има ли следи от живот на Марс. С този въпрос, който търси отговор, завършваме. Спокойна нощ.